Тук е магазина и тук има много хубави работи. Има едно киви, къде пай толкова скъпо. Тук къде има толкова скъпо това. И че вилото пай 100 Туркия. И тук има такива, къде пай. И тук кръпика. И тук пай 100 това. Време пише. И 24, като пише. Добре. И тук има много хубави работи. Тук има малка кръпи. Тук има пасти, кода, пайче. Тук има дрехи. Това е пижама. Много хубава е пижамата.